Ти, здравей! Как се показва благодарност? Огромна благодарност към някой, който е всичко за теб и прави всичко за теб. Някой, който обичаш безрезервно и те обича по същия начин. Да, точно за теб става дума. Ти, човекът, който ме подкрепяш откакто се помня. Ти, който ми даваш възможност да вървя по пътя, който съм си избрала, и ми даваш кураж и съвети винаги, когато имам нужда от тях. Дори когато съм сгрешила и съм доказано виновна, заставаш до мен и ме предпазваш от нови такива грешки. С твърда, но ласкава ръка. Ти си рамото, на което винаги мога да склоня глава и да поплача. Тогава ме успокояваш, бършеш сълзите ми и много често успяваш да ме разсмееш. Дори когато ти самият имаш проблеми и притеснения, аз съм на първо място. Какво ли щях да правя без тебе? Ти си моята вяра, надежда, минало, настояще и бъдеще. А аз знам, че за теб съм твоето всичко. И наистина знам, че всичко ще бъде наред, защото ти си неотлъчно до мен. Ти си моят герой. Как да ти се отблагодаря? Първо мислех да ти купя подарък, но има ли материално измерение благодарността? Знам, че на теб ти стига и само самата думичка благодаря. Но желанието да изразя обич и благодарност едновременно е толкова силно, че реших да използвам силата на думите и да ти напиша това писмо, в което да излея от душата и сърцето си това, което усещам. Едно огромно благодарско, че си част от живота ми, че те имам. Обичам те, тате. Благодаря.